Здравейте! Малко информация за фестивал може ли да получим от вас? Кой фестивал? Високоадреналинни полети с професионални пилоти. Десет акродемонстранта. 2 световни купи. Ангелчета, елфи, магиосничета, летящи, въздух, птички, пчелички. Магия. Въздухария. Фестивал на свободния полет. От 6 до 9 септември. Град Сопот. Очакваме ви. Лети независим. Прекрасно усещане за свобода. 6-9 септември. Сопот.